Ако си готов. Готов си? Добре. Внимание. Нищо? Може пише. Можеш, пиши. Да. Пиши бе, ако искаш пиши. Нищо не съм казал. Не мога да ти разчита цифрата, но само да кажа, че ако не се отвори, да знаеш, че причината е тебе, не го насилвай. Как се отвори? С натискане на червения бутон. 105. Дръпни ги зад него. Да писам на него. Да не го знам, какво ще се изнервиш. Изване калашко. Добре. Баси. Как? Нали няма ли кота? Само от позициите. Може да ходиш навсякъде, има и предвид. Въпросът е да стреляш само от позициите. Там само там.